Ти си специална жена. Невероятна. Не помня от кога не съм се чувствал толкова добре с някого. Имам психични проблеми. Ти си толкова специална. От много време не съм се чувствала така с никоя друга. Аз малко фуфлям. Ти си толкова специална жена. Не помня от кога не съм се чувствал толкова добре с друг човек. Ти си толкова специална. До сега не съм се чувствал с никоя друга така. Ма чакай малко, бе! Ти на всека викаш, че е специална и всека я целуваш. Да, ама сега е твой ред. Айде, айде, бей, бей, айде, идва следващата, айде, айде. Айде, де, какво чакаш още? Бегай!